92-а година. А, вие се връщате? Не, върнете, защото ще продължим с едно парче от филма Света е голям. Изпасене е дебни от всякъде. Той е специално парче, дори е и на английски. Ние с Христо ще го изпеваме на английски. То се казва Backgammon Dice, което означава зарче за табла. Back to my wonderland.
Пусть они нравятся.